Следващият ни гост няма музикално образование. Допреди няколко години е офицер в гръцкия военноморски флот. Става звезда буквално за една нощ, след като споделя в интернет своя песен, вдъхновено от преживяно любовно разочарование. Само няколко години по-късно се радва на огромна популярност и дори е определен от някой като гръцкия Джъстин Бибър. Предлагам да го чуем, преди да го посрещнем на живо в нашото студио. Приятно ли да посрещнем студиото на преди обед Пантелис Панделидис? В превода ще ни помага Вера Танкишева, наша приятелка. Здравейте. Здравейте, добре дошъл. За първи път ли идваш в България? Да, за първи път съм в България. Имаш много интересна история. Всъщност ти 10 години си бил в военноморския флот на Гърция. Започнах сам. Родителите ми купиха една китара и започнах просто да свира на нея. А как? От само себе си. Колко голям беше тогава? Някъде 12-13 годишен. Но очевидно не си имал за идея, че това ще ти е основно занимание в живота, преди че... Пожелавах си го. А иска си го, но родителите са те натискали в друга посока, така ли? Често така се случва. Пеше пиано. А? Да, баща ми се занимава с музика. Той свири на пиано. А как попадна в флота ти? Пέρασα από το σχολείο με πανελλήνιες εξετάσεις και ήμουν 10 χρόνια στρατιωτικός. Έκανα 2 χρόνια σχολή και μετά ήμουν... Значи, първо е бил в едно военно училище 2 години. Там е положил съответно изпити, след което са го приели и е бил в флота 10 години след това. И през това време какво се случваше с музиката? Με τη μουσική τι γινόταν όλα αυτά τα 10 χρόνια όσο... Έπαιζε κιθάρα μόνο μου, με τους φίλους μου. Σφύριχ σαν, να κιθάρα, σας μόνοι τα πριάτελοι. Πρόστο σας Βίω σι δουσάτα να κουμπάνιατ. Предполагам. Ήσουν η ψυχή της παρέας. Της παρέας, ναι. Задължението ти във флота, в какво се изразяваха? Στο στρατό τι έκανες γενικά. Εντάξει, ήταν δύσκολο στο στρατό, αλλά και εκεί είχα πάλι την κιθάρα μου και και έπαιζα με τους φίλους μου τις ελευθερές μας ώρες. Значи той в флота, той е бил с някакъв чин там и освен всичките задължения, които е имал, нали, за него най-приятно е било, когато е бил със своите приятели и е свирил на китара с тях, както казахме. Значи, много не му се говори за флота, да? Друго нещо, работил ли? Работил ли си? Ектош от щарото ехиш кани али дуля. Ради сан дуля. Значи той от 18 годишен всъщност е бил в военното училище и след това е бил в флота. Какво не се е занимавал това? С нищо по-специално или да е работил нещо. След толкова много години в армията, не може да няма някакви следи върху начина по който мисли, начина по който действа, какви са те. Аз бих казал на доста лаконичен. Автощарато. Не, не, Егина пък е питархименос, ето пио склероз. Значи той каза, че стана по-силен, след като е напуснал армията, флота. И така някакси по... сериозно гледа на нещата. А добре, изведнъж всъщност оказва, че ти напускаш едва преди 3 години. Ксъфника, и ставаш звезда за една нощ в интернет. Кегинеш е една мега стар. Разкажи ни историята на това парче. Не си подхожда да ти казвам, което всъщност ти донася голямата популярност. Това беше първата ми песен, която стана, която получи такъв огромен успех в интернет. То дендригязите, шо лео. Και μετά ακολούθησαν και τα υπόλοιπα, ας πούμε, τραγούδια και τώρα αυτή η στιγμή είναι γύρω στα 60. Αυτό το τραγούδι, ο στίχος και η μουσική είναι δικά. Όλα τα τραγούδια τα δικά μου είναι στίχη, μουσική δικά μου. Πρώτα πέσεν, δεν ταιριάζομαι σου λέω, която нали, става хит в музикалната мрежа, а всъщност стиховете, по принцип той, музиката и стиховете, той сам си ги пише.
И това е първото парче, с което той става известен. И след това има още няколко, някъде около 16 парчета още, с които да продължава след това да пише. Да ни разкажи историята на това първото. Знаем, че то е породено от любовно разочарование в собствения му живот. Какво му се е случило? Как е решил да го напише това парче? Екатъшки до екръпши, да нали? Ти си Невике. Да, той това каза, че когато съм изпитвал някакво разочарование и съм тъжен, тогава сядам и започвам да пиша. А каква беше жената, която те провокира да напишеш тази песен? Ти дош ги некайте на вти, ти не пия екръпши, бе трогоди. Ти ще те тръгяш на жулео. Ти па наби ти виж, не? Ποια ήταν η στενά χώρια, δηλαδή. Μετά μόνο χωρισμό, ουσιαστικά τώρα. След една раздяла, нищо по-специално. Колко хора гледаха този клип? Да. По-шато ма е хондия в този клип. Ти ще ден тържаш ме шулео. По-шато ма? Е хондия този клип. Колко гледани имаше първият хит в интернет? Помниш ли? Аз и наша, дали? Сто Ютуб. Не, не. Гиро ста 40 годомирия. 40 хиляди. 40 хиляди? Да. А как за решението да напуснеш флота? Окей, получил си успех с това парче, но все пак в един момент да си зарежеш стабилната работа. Не е лесно решение, предполагам. Това беше моята мечта, казва, която винаги съм искал да правя и реших да продължа. Тоест, не му е било трудно. Да я следвам. А понеже той няма музикално образование, как се чувстваш, като нямаш музикално? Това липсва ли ти? Пречи ли ти? Шулип и авто подърних щетки, еди кумашки, еди кодита, деш пусеш музики, кавто шулип и авто и съм ня харам. Много добре се чувствам, нямам проблем с това, че нямам завършено музикално образование и че стиховете и музиката си ги пиша сам. Какво да очаква българската ти публика? Ще България до, поехиш ерти тора, епиди ехиш мия поли ечи мегали ендиаферон едо, θέλουν να ξέρουν τι να περιμένουν οι Βουλγαροί τώρα που θα πας στο live στη Φιλιππούπολη, τι να περιμένουν από σένα. Ένα πολύ ωραίο πρόγραμμα. Ένα много добρά πρόγραμμα. Всички много ще се забавляват. Това, което става в Гърция, се надявам да стане и тук. Ерхаме моли му την оркестра, ме тромбете, ме... Той идва с целия си оркестър, с целия си екип, абсолютно с всички негови хора. Да, тази в Пловдив, вечер. Тази вечер. Не, тази вечер в Пловдив, в един голям клуб, наживо, ще пее Пандели с Пандели. Благодаря, приятно изкарано е в България.